Вчера вечерта около 100 човека от танцовите състави в Хасково се събраха на импровизиран пикник-репетиция, организиран във Фейсбук. Той бе в знак на несъгласие с новите COVID-разпоредби. Имаше мезета, пиване, народна музика и хора. В момента, за да си влезете по залите, вие трябва да сте или вакцинирани, или тествани на всеки 2 дни. Респективно да захранваме така фармацевтиката и лабораториите с пони 10, 25, 30 лева, което складах и този бизнес за нашето здраве. В същото време, това, което ни прави здрави и щастливи, е ограничено. Граждани също се обявиха в подкрепа на танцовите школи. Всичките затворени в момента в невъзможност да работят, да правят култура, да помагат на децата, да им дават това, което на нормалното държавно образование не може да им даде. Година и половина повтаряме едни и същи мерки, резултатите са едни и същи, но въпреки всичко ние повтаряме тези неработещи мерки. Няма как с едни и същи стъпки да постигнеш различен резултат. Протестът бе организиран от ръководителят на фортуните на Мишо, Мишо Кадиев. Понеже в момента министър на здравеопазването заявява, че ние нямаме право да се радваме на нормален живот, като нормални хора, данъкоплатци, европейци, с моите колеги, които подкрепям изцяло, решихме да направим една открита такава среща на площада, там където не се изисква зелен сертификат, зелен паспорт или сертификат. И всъщност да покажем, че изкуството и културата и танците най-вече са здраве, защото те се практикуват от здрави хора, те повишават имунитета, намалят стреса, това ни кара да се чувстваме още по-щастливи и най-вече този, който е болен, той не ходи да танцува, а се лекува. Налбантова заяви още, че следващата седмица ще бъде входирана жалба от името на Съюз на организациите за любителско изкуство. Тя ще бъде насочена срещу дискриминационното разделяне на вакцинирани и невакцинирани.